Здравейте, приятели! Днес ще представя сонет номер 31 от Уилям Шекспир на български език. В гръдта ти бият множество сърца, които считах от години спрели. В лика ти виждам скъпите лица на толкова приятели измрели. Без чет сълзи на искрена любов над гроба им аз лях тъй дълго време, а те били в гроб укрити нов, достоен любовта ми да приеме. Ти този гроб си, ти си този склеп, от теб събрани всички тях ги има. И всички завещали са на теб, честа любов на тях от мен дължима. В сърце, в лице, ти всички тях си слял и мене с любовта ми имаш цял. Така, сонет номер 31. Исках само да поясня, думата склеп означава гробница. В целия този сонет всъщност младият мъж не е централен мотив, младият красив мъж, към който Шекспир пише повечето от сонетите си. Не, тук имаме централен герой, всъщност от миналите приятели и любови на поета, които евентуално са си отишли от този свят. Интересно е, че през призмата на младият мъж, всъщност поетът възвръща образите на тези отминали приятелства и любови, и младият мъж всъщност се явява като нещо, като един малък космос, като една малка вселена. И в този смисъл сякаш продължава всъщност дистиха от сонет номер 30, но тук тъгата е много по-ясно преобърната в щастие, защото поета разказва, че всъщност любовта му може да се изрази по един жив начин, вместо безчет сълзите, които е ронил за неговите изгубени приятели и любови. Интересно е, че всъщност тук, чрез споменаването на смъртта и на гроба, поетът вместо, както в предишните сонети от 1 до 17, да подтикне мъжа да победи смъртта, всъщност той определено говори за това как той ще бъде погребан. Ти този гроб си, ти си гроб, т.е. той използва мотива за смъртта и за погребването, за този ритуал, всъщност като една яма, която събира всичките хора, които поетът е смятал за близки и са му били близки до сърцето. Така че тук е интересно използван мотива за смъртта. Всъщност в последните няколко сонета и в този специално се показва всъщност дистанцията между поета и неговия любим. Всъщност тези сонети са малко като миражи, които поетът си представя в невъзможността да докосне младия мъж, да стигне до него, може би да има нещо, което не е възможно да има, а именно младия мъж. Сега, това може да е предпоставка за обяснение на разрив в техните отношения, но не знаем като начало дали те са съществували или просто са били платонични, така или иначе. Но можем да предполагаме, че действително тези сонети играят ролята на някакъв мираж, на израз на чувствата на поета спрямо нещо, което е далече от него. Благодаря ви, това беше за сонет номер 31. Ще се видим в следващото видео.